Няма начин. Он няше наука шуко. Ага, кажи нещо. Какво да кажа, семейство Шенови, Шени, заслужават хубавото и цял живот да са хубави, все така да сме заедно. И също брат и кръстника, да е жив здрав цялото семейство. И за малки пожелавам да стане музикант. Най-добрия да стане. Да стане най-добрия. Като теб или като баща си? Като мен, като Леоша, като Салилка, като баща си, всичко да има. 3 в 1. Дай на Лелята. Лелю, Да се живи здраве. ама няма да пиеш, да се напиеш. Някой ще пие ли уиски? Още кой иска тях? Абе, Валя, Пийте за нашето здраве. По-малко. ами дайте. Хубав след, хубава булка, хубав кръстник, Алешата го хубава кола. Да сте ми живи, здраве на здраве. Шени. За здравето на Шени, на малкия. Да сте живи, здраве. ви да сте живи, да. Кой мисля, че България не може? Може всичко, бе. Зависи от човека. Той има, той е деца. Айде на здраве на всички. Здрави. Вида къде? Вида къде остана Фида? Абе, Ама уж голяма кола, пак тясна, бе. Пак и тясна, много Не, голяма, мерси, бе. брат. Алеша, много голяма кола и големи музиканти и голям човек. Отговаря с всички екстри, толкова музиканти всеки не може да събере. Така е, прав си. Нали? Искам да кажа, Кръстника Значи- много да ми пи днеска, че... значи България може, Шени. не прави, само кръстника не трябва да пише. Да сме живи здраве още един път. Живи здраво си. Все така искам да си напред. Але пак. И поздрави за България и за целия свят. Живи и здрави да сте. Здрави да сте. Ти искаш да напиеш моето пътичко? Дай да пиеш ти. Жени, ти стигай го някъде тук. Нещо. Не, дай място, това ще Кларнет мой, за първи път се качи на лимузина сега. Много дебело се за кабай мъжна. Да ме пазаряват екстра и да ми свират. Това е много рядко да знаете, момчета. Това ми е сватбарен музикант, колега. Алкаш! За първи път ти И аз за първи път се качвам с него сега в момента лимузина. Сефте ти го направя. За сефте ти го свираш, май моя ще го кларнет. купа от тебе си. Заклевам се, за първи път ти го свираш сега. За първи път, съдето не го пробвал. Но малко, аз ти казах, ако решиш, веднага отивам, избирам за тебе и ще го имаш. Те продадаха на концерт на Крал ТВ сумата 3000 лева, каса Риса Люка, продадаха. Музиката ми, Валя, я пусни музиката. Абе, няма да свират сега. Ма не. Ето го, Валя. Голяма работа. Голяма работа, много име. Това е МПС музикант, човек, много рядко. Малко остана. За хубаво да знаете. Защо кара като лук кара? Браво!
А защо кара като луд? Той въобще не внимава. той е- А, не бе, той така. Човека се ядоса. Тъй ли? Нека нас да остави после да пукне. Нека да нас да излизаме на... Да спрали вече?